Добър вечер! Около и след полунощ облачността ще започне да се увеличава. Сутрешните температури утре ще са между минус 2 и 4 градуса. До обяд облачността ще обхване цялата страна и от юг-югозапад ще завали дъжд, който до края на деня ще обхване повечето райони. Значителни като количество ще са валежите при Родопската област. Ще духа слаб вятър, максималните температури ще са между 6 и 11 градуса. Атмосферното налягане ще е по-ниско от средното за месеца. Над планините ще бъде облачно с валежи от дъжд, над 1500 метра от сняг. По-значителни ще са валежите в Рило-Родопския масив. Ще духа умерен до силен вятър от юг-юго-исток. Опасността от лавини остава. Максималната температура на височина 1200 метра ще е 4 градуса, на 2000 метра около минус 1. Над Балканите от югозапад ще се заоблачи и ще започнат валежи, които ще обхванат почти целия полуостров. В югозападната половина ще са интензивни, придружени от гръмотевици. Над Западна и Централна Европа остава студено. Слаб сняг ще превали над планинските райони. Най-ниски спрямо обичайните остават температурите на британските острови. На Пиренеите, в Западното и Централното Средиземноморие ще е ветровито и дъждовно, на места с интензивни валежи. Над северните райони на Европейска Русия ще вали сняг, а в южните ще има условия за поледици. У нас в петък ще нахлува студен въздух и температурите ще се понижат. Валежите за кратко ще спрат, но след това отново ще завали и дъждът ще премине в сняг. В събота ще продължи да вали сняг. На места валежите ще са значителни. Ще застудее особено в източните райони, където ще бъде и ветровито и ще има условия за навявания. В неделя вятърът ще отслабне, ще остане студено, но валежите вече ще са слаби. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!